Представете си една празна стая. Няма мебели, само стени и потенциал. В предишната лекция започнахме да й даваме структура, разделихме я на зони, помислихме как се движим в нея, къде влиза светлината, къде е фокусът. Но това все още си остава един план. Истинският момент, в който пространството започва да живее, идва с мебелите и аксесуарите. Но не просто като красиви елементи или предмети, а като решения. Решения за това къде ще си пием кафето всяка сутрин, къде ще говорим с близките си и къде ще почиваме след дълъг ден. Мебелите създават навици, създават движение, създават усещане. Не започваме с стила, започваме с въпроса. Как ще се използва това пространство? В тази лекция ще ви покажа как да превърнете един план в реално работещо пространство, чрез правилния избор на мебели, чрез балансирано разпределение и чрез създаване на естествен поток. Защото добрият дизайн не е просто визия, той е усещане и той започва точно тук.